Сборна жътва в землището на село Пъстрен, област Стара Загора, носи удовлетворение за стопанина на това поле. 2000 декара е засял Иван Сагов, управител на Зара 2000, в късна есен заради сушата. И пак заради нея се е доверил на 100% на двата клирфи от хибрида на Euralis – акварел и децибел. Този ден фермерът прибира добри добиви от тези здрави, силни растения без полегнали участъци, с високо качество на зърното. За пръв път се има хибридите на Euralis. Винаги добивите в землището са били между 300 и 400 кг и от останалите. Тази година, въпреки голямата суша, добивите са също около 350-380 кг на рапицата. Децибела е с добро маслено съдържание, в момента е около 45%. Клиерфилд технологията, чисто е полето, няма абсолютно никакви плевели. Болести никакви не забелязахме по хибридите, здрава е. Има две фунгицидни пръскания, едно есента и едно на пролет. Есента ни беше много суха и до последно изчаквахме и не бяхме вземали решение дали ще сеем рапица изобщо. Двата хибрида са с добър потенциал и това, което ни беше представено от фирмата, съответно се оказа, че са прави. Наистина имат много добра устойчивост на синя китка, което се вижда и в полето. Значи късна сеитба, много късна, след 10-15 октомври, до тогава нямаше влага. Насяхме 50 000 растения, за съжаление излезнаха всичките, защото очаквахме около 30, поне 25-30, което не е много добре. Нали, когато са повече растенията, няма толкова много разклонения, има голяма конкуренция. Но въпреки всичко, няма полегнали растения, стеблото е здраво и съответно и добивите са добри за тази година, говорим. Сушата беше невероятна. Рапицата в района пуска колкото пшеницата. Промоционалните предложения на Euralis семена за предстоящата кампания заслужават внимание, защото предоставят много изгодни условия за фермерите. Здравейте, казвам се Радослав Михалев и съм регионален представител на Euralis семена за Бургас, Ямбол и Сливен. Тази година промоциите, които ще представим за рапицата, ще са 4 пакета. От конвенционалните пакети ще са 8 плюс 1 и 28 плюс 5. От Clearfield ще са 6 плюс 1 и 20 плюс 5. Другото, което ще пуснем на пазара за 3-4 година подред, е застраховката против суша. Както виждаме, на полета е, че доста години оказва влияние. Затова и тази година сме пуснали тази промоция. Това е при закупуване на наши семена до 30 август и засяване до 15 септември. При неблагоприятните условия, ако получим пак, както минали години, суша, ще компенсираме всеки един земеделец, който има проблем с слънчоглед.